поздравя всички. Изключително съм щастлив да видя това, което е постигнато. Всички си спомняте какво беше преди да се стартира този строеж. Включително имаше и голямо недоволство от така хората, които имаха бизнес по този булевард. Мисля, че няма нужда от коментар. Сигурен съм, че бизнесът ще им тръгне много по-добре. 130 милиона евро от оперативна програма транспорт в тази отсечка на метрото. 4 милиона и 600 хиляди за Ломско шосе отгоре. Благодаря изключително много на изпълнителя. Перфектно свършена работа.